ситуацията твърдо и скорост през цялото време. На европейски шампион Хикс 2, но в манша от напред. Накрая победили, макар и само с една точка. Втората точка в общото класиране само с една наказателна точка повече, без италианците. Бяха миналогодишни победители. Основното отстъпление е отпадането на Португалия в първата гонка. Проблем с активната катастрофична и си контузирането. Беше го наложите да бъдат резервни мотори, и да не може въобще да се създава. Все пак се представи добре и финишира пети, което е добра позиция за отбор. Всъщност загубихме само с една точка, но като се